Ще си говорим за имотите. Много се радвам да ви видя. Благодаря. Заповядайте. Снежана Стойчева, директор на имоти.net. От разстояние очакваме Добромир Ганев, Национално сдружение на недвижимите имоти. Господин Ганев, дали се чуваме? Чудесно, аз ви виждам. Чуваме се, чудесно, да. Чуваме се. Радвам се. Давам думата обаче на дамата в студиото, госпожа Стойчева. Имотите са скочили с 18% за миналата година. Прогнозата е за поевтиняване с 10% през 2023-та. Така ли? Така е. Давайте да влизаме сега. 18% скок за миналата година. Много ли е или малко? Нормално е. Ако приемем, че годишно, преди дори 2021 година, която е уникална в пазара на недвижими имоти, с това, че има най-много сделки, че най-бързо се купуваха имотите, тогава растяха доста цените. През всяка година средно с 10% се покачват цените. Така че през миналата година един такъв ръст. Като разбира се, това осредняване аз не го харесвам, защото е много относително. Има имоти поскъпнали с повече. Иначе казвам, добра ли беше 22-а? Добра. Но все пак 2021 година беше по-добра, защото имаше повече сделки. Но от друга страна, 2021 година беше много еуфорична. Имаше паника по някакъв начин, ако мога така да кажа. Много се купуваше тогава. Така започна и 2022 година, но с войната в Украйна нещата така поспряха, намаляха и завършихме годината с лек спад. Господин Ганев, каква е вашата равносметка за 2022 година, за изминалата година по отношение на сделките с недвижими имоти, за да погледнем вече и към 2023-та, какво ни чака, какви цени ни чакат? Всички, между другото, повечето хора, да не казвам всички, говорейки си за недвижими имоти, очакват спад в цените, но дали ще се случи, ще ми кажете след малко. Кажете ми равносметката ви. 2022 беше изключителна година, съвсем малко по-слаба от 2021, само с 2% на обема от сделки за цялата страна. А за някои от градовете, например за Варна, това беше най-силната година от 2008. 242 000 сделки, 2% спад. В градовете Пловдив и София реализираха малко по-голям спад на годишна база спрямо 2021 с 7%. В Варна има ръст от 3%. В Бургас също има спад около 2-3%. Така че годината беше много добра, въпреки всички катаклизми, на които станахме свидетели. Вероятно исторически Европа не е ставала свидетел и изобщо света на подобни проблеми, геополитически с война, началото на годината все още имаше ограничения покрай COVID. Кризата, имахме увеличение на цените на материалите и суровините за строителството и не само, разбира се, на всички, които се влагат в икономиката на страната. Така че годината беше много добра и може да кажем, че 2% е изключително много малка разлика спрямо най-силната наистина като цяло 2021 година. Ще продължи ли влиянието от войната в Украйна като известен риск, притеснение за всички онези, които биха пристъпили към закупуване на недвижим имот през 23-та, говоря? Ще се отрази ли войната като спад? Пряко не мисля, че се отразява. Има Войната носи своите икономически последици. Именно, да. Да, отразява се по начина... Много се говори за кредитите, ипотечните, колко ще скачат лихвите, виждаме една инфлация. Това със сигурност може би са неща, които един бъдещ купувач премисля преди да пристъпи към сключване на сделка и покупко-продажа. Да, форумите, които сега ние правим, са с тема предизвикателствата пред пазара на имоти. И всъщност точно тези фактори, които вие изброихте, те се очертават като рискови. Това са инфлацията, лихвите, те са свързани, лихвените проценти по ипотечното кредитиране, нали, общо да кажем, но те са свързани помежду си, тъй като икономистите казват, че инфлация се бори с лихви. Освен това, цената на разходите в строителството, това са суровини, материали,
труд. Очаква се труда в строителството да поскъпне. Дори тук бих казала, че не точно войната в Украйна, има предположение, че земетресението в Турция ще се отрази. А това е нещо ново, да? Да, защо? И това... Така се предполага, но какво точно ще се случи? Ами защо? Защото в Турция ще има нужда от строителство, така. От строителни работници. Някои от тях в момента работят тук. Така че ще наблюдаваме един нещо интересно в строителството, което вероятно ще се отрази на цената му. Господин Ганев, кажете ми, според вас 23-та каква година ще бъде за пазара на имоти? И да поговорим за инфлацията, ако можете в числа относителни, разбира се, да ни кажете, колко ще поскъпнат имотите? Ами, 23-та ще бъде преходна година. Аз не очаквам тя да бъде свързана с падане на цените. Вероятно ще имаме спад на ръстовете. Една от причините, за имате която предвид, стана извинявайте, в разговора е... Имате предвид спад на ръстовете на продажби? На сделки. На сделки. На цените. На цените, тъй като преди мъничко стана дума, че може би ще има спад от 10%. Аз не потвърждавам подобна визия за нещата. Вероятно от на база 18% ръст за миналата година, вероятно ще видим спад на този ръст, но едва ли ще стигнем до спад на цените. Една от причините вече госпожа Стойчева спомена, а именно покачването на доходите на населението. Втората причина, която вероятно очаквахме да се случва малко по-динамично, малко по-застрашително, е покачването на лихвените проценти. Обаче в България това не се случва толкова рязко по някои обективни причини, свързани с формирането на лихвените проценти и по депозитите, и по кредитите. Така че, както и макроекономисти, с които комуникираме, с които работим, считат, че ако има някакъв такъв преходен период, той няма да бъде чак толкова дълъг и чак толкова дълбок по отношение на пазара на имоти. Иначе по отношение на обема от сделки, ние виждаме спад в основни някои от основните градове, вече от края на 2022. Първото тримесечие ще бъде показателно. Вероятно отново ще има някакъв спад спрямо предходната година, но като цяло това няма да се отрази толкова драматично на основните пазари. Говорим за жилищни пазари, София, Варна, Бургас, Пловдив, Стара Загора и Русе. И Несевър, тук трябва да включим, че Несевър вече е четвърта община след Варна, Бургас, т.е. Варна, Пловдив и София, изпревари и Бургас. Така че това са основни пазари, където няма да има някаква особена промяна по отношение на цените, говорим. Подозирате ли, че ще има влияние и това наистина ужасяващо земетресение в Турция, което отразявахме и ние медиите дни наред с изключително загинали, тотално унищожена инфраструктура, жилищни сгради? Голяма е вероятността български граждани, които имат професията на някаква професия, свързана с строителството, да предпочитат да заминат и да работят за по-добри условия, ако има такива, разбира се. Така че има такава вероятност, дали това ще се случи. Но вероятно ще окаже влияние на заплащането в този сектор още повече това драматично събитие, което се случи там. Госпожо Стойчева, какво се търси в момента на пазара и какво ще се търси според вашата прогноза през 23-та година най-вече от хората? Ако по време на пандемията интересни бяха по-големите жилища, то след това започнахме да наблюдаваме, че хората се ориентират към по-малки, към двустайни. Добре, че строителните предприемачи започнаха да строят малко по-големи по размер жилища и двустайните станаха малко по-големи. Но предполагам, че така както беше и миналата година, най-голямия интерес е към жилища тип конструкция тухла и двустайни, за да може да инвестират средствата, с които разполагат. Приключи ли онзи пик, в който се търсеха много къщи извън големите градове в селата?
А по време на пандемията това беше своеобразен пик. Да, може би такъв пик няма да наблюдаваме сега, но интересът към втори дом, към имот в малка община извън големия град. Вила къща, да. Вила къща, втори дом. Това мисля, че ще продължим да го наблюдаваме на пазара. Господин Ганев, къде ще е най-силното търсене според вас? Вижте, аз изразих едно становище, че през тази година вероятно ще се възвърне интереса към по-малките жилища, поради факта, че пазара на наемни отношения на жилищния сектор се стабилизира в последната година. По-малки жилища, казвате. Ограниченията във връзка с краткосрочното отдаване. Знаете, че нивата от преди COVID-пандемията по отношение на записванията през Airbnb, Booking, платформите, даже вече се надвишават, което катализира и този пазар в големите градове. Така че има голяма вероятност да се върне по-големия интерес за инвестиране в по-малки жилища с цел отдаване в говорим за основно за централните части на големите няколко града в страната. Така че това ще бъде нещо като по-различна тенденция. Потвърждавам мнението, че ще се запази интереса към покупка на втори дом. Нещо, което се случи за първи път от 30 години в България през изминалите две години, ще се запази, но едва ли ще бъде на толкова високи нива. Това обаче вече е стабилна тенденция. Българинът разбра предимствата от така придобиването и в някои случаи живота в по-малки населени места. Така че и това вероятно ще е една такава тенденция. Понеже казвате, че предимно търсенето ще е на по-малки жилища, любопитна статистика, данни излезе от НСИ, излязоха от НСИ, свързани с това, че 30% от българите активно строят къщи. Това е любопитно. Сега не знам дали се доверявате напълно на тези данни, в смисъл, че сте част от сектора и може би имате малко по-различен поглед и задълбочено изследване. Мисля, че господин Ганев тук е по-компетентен. Давайте, господин Ганев, да. Аз не знам какво значи 30% от населението на страната. Това означава 2 милиона души. Нещо не е вярно в цялата тази статистика. Може би 30% от някакво количество, което е жилище или пък сгради, е като еднофамилни такива. Нямам представа какво има предвид. Но едва ли е възможно да коментираме подобна цифра. При положение, че общо на българския пазар за миналата година има 240 000 сделки, което е по-малко от 3% от населението на страната, да коментираме, че 30% строят жилища. Не, жилища е къща и е несериозно. Вероятно става дума за нещо по-различно, което трябва да вникнем и да разберем за какво става дума. Иначе, това, което аз казах, е не, че ще се търсят предимно малки жилища, а се увеличава интереса отново към по-малките жилища. Разбрах ви. Връща се интересът. Отношението е, може би, едно и също. Добре, допълнете. Аз също като господин Ганев смятам, че вероятно има някаква грешка. Може би става дума за 30% от жилищните единици са всъщност къщи. Но не съм виждала тази статистика, не бих могла да коментирам. Но е хубаво, ако действително хората да се ориентират да строят къщи, да живеят близо до големия град и така да се оформят квартали с къщи, а не с големи сгради само. Като разбира се, големите сгради са нужни в големия град. Милион само да допълня. 1 369 000 квадратни метра са започнато ново строителство в София. Това са 12 000 сгради. Аз ги изчислявах преди време, около 112-13 квадрата излиза една единица. Така че 112 квадратни метра излиза една единица жилищна площ. Това е коректна статистика, за която мога да застана.
Добре. В цялата страна, ако искате, може да ви дам информация за започнатото ново строителство. Цифрата е 2 845 000 квадратни метра. Сега, тук явно е моя грешката на езика. 30% увеличение на строителството на къщи. Това е различно. Това е друго. Това е различно, да. Това може да потвърдим, да. Потвърждавате. Да. Това голям процент ли е, ако разсъждаваме в тази посока? Ами да, значителен е процента. Но това е нормален ръст. Да се промени интереса, да се целта на инвестицията. Това е съвсем нормално. След като имахме пандемия, след като хората искат да живеят по-добре, това определено означава, че те желаят да живеят по-добре. Добре, господин Гар... През 2021 година официална статистика 200 000 души български граждани са сменили постоянното си местно жителство от по-голяма в по-малка община. Това е статистика официално от НСИ отново. Така че това е абсолютно разумна цифра за ръст. Да, хубаво, че уточнихме, че явно съм казала някаква глупост в ефир. Грешка на езика, още веднъж се извинявам, но да, 30% ръст на строителството на къщи. Да. Пак да го кажа, за да бъда максимално коректна и за вас като мои гости и към нашите зрители. 2023, ако трябва да приключим разговора, по-скоро добра година ни ще е за този сектор или ще е по-лоша дори с малко 2022. Зависи какво разбираме под добра или лоша. Ами спад в сделките, това, което говорихме преди малко. Спад в броя няма да има такъв брой сделки, какъвто имаше 2021, дори мисля, че и 2022 година. Причините са много и различни. Едно е очакването от по-високи лихвени нива на ипотечното кредитиране. Предполагам, че в много голяма степен обаче хората, които имат спестявания или тези, които продадат един имот, ще закупят друг и те ще поддържат този пазар. Но няма да имаме такива високи нива на брой сделки, каквито имахме, да кажем, 2021 година. Добре. Финални думи от вас, господин Ганев. Годината ще бъде добра. Вероятно с малко по-малък обем от сделки, но въпреки това добра, защото ще има балансиран пазар, в който няма да се надпреварват купувачите и да бързат с вземане на решения. Ще имат повече време, ще могат да обмислят повече своите решения. По отношение на някои събития, които може и да се случат, например отлагането малко на датата за присъединяването ни към еврозоната, ако все пак се случи средата на следващата година, може да катализира допълнително пазара. Така че може да очакваме по принцип добра година, а пък очакванията ни може да бъдат надхвърлени. Аз ви благодаря. Замислих се дали строителството също ще понамалее самото желание на инвеститорите. Именно заради инфлация, поскъпване на строителни материали и поскъпване на труда. Това се чудя. Това са причини, които ви споменахте, които няма да дадат възможност да падат цените на жилищата в страната. Не само но дали ще се намалят инвестициите, се питам аз. Ами ръста на обема от разрешения за строеж за 2021 е 21%. Това е нещо, което говорим за разрешение за строеж, но въпреки това предприемачите трябва да бъдат внимателни с стартирането на нови проекти. Трябва да обмислят добре. Така че... Да. Благодаря ви, господин Ганев, финално изречение от вас. Да, само да допълня, че ние ще видим тази година завършване на много започнато строителство. Така че ще има предлагане на ново строителство и тази година. Много ви благодаря, че бяхте тук. Беше изключително интересен разговор. Надявам се за нашите зрители. Продължаваме с една реклама, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук, защото очаквам Румен Христов, лидер на СДС. Разбира се, част от предизборната кампания. Знаете, СДС в коалиция с ГЕРБ ще штурмуват за пореден път изборите на 2 април.